приятели! Намираме се къде? В Карлсруе. Карлсруе е един прекрасен град Германия, в западната му част, много близко до граница с Франция. Град, който е с население около 300 000 души. До тук се стига по различни начини и всички те са удобни. В близост има 3 летища, които могат да се използват. Най-близкото е в градът, наречен Баден-Баден. Също така може да ползвате и летищата в Франкфурт и в Меминген. Тук ЖП транспорт е изключително наситен и удобен, при което от Франкфурт до тук може да се стигне за по-малко от 1 час. А защо сме тук? Тук сме, защото участваме в една специализация, организирана от Тракийския университет, и гостуваме на Института по информационен мениджмънт и инженерни науки. Целта на това посещение е да се запознаем с така наречената виртуална реалност и добавена реалност, и за това как преди да се достигне до изграждането на един физически процес, той може да бъде симулиран през виртуалната реалност, като по този начин могат да се изгорят много грешки, които са допуснати при конструирането и планирането на производствените процеси. Професор Овчарова се занимава с темата Virtual Engineering. Virtual Engineering е точно как тези системи за виртуална и добавена реалност се използват в машиностроенето или в инженерство. И тези системи се използват в така наречения фронтлоудинг процес, което означава, че ние се опитваме процеси, които са в по-късен етап от разработката на продукта, да се изнесат по-напред, за да може разработката на продукта да се скъси, защото там са най-много пари се отделят, нали, за разработката на продукта, за да може на време да се произведе и да се печели пари от него. И като казах институт, тук са ситуирани, разположени над 100 института. Това оказва, за да може да си представите за какъв мащаб се касае. Университет, който е много голям, който има почти 200 годишна история.